Майк е от Ливърпул, а Джери от Манчестър. Преди 6 години идват в България да работят по проект на Българското дружество за защита на птиците. И въпреки, че са обиколили целия свят, влюбват се в Сребърна, в хората и в езерото. И остават тук. Майк отваря информационен център в помощ на туристите, като предлага бинокли и телескопи. Но нас не интересува колко пъти през тези 6 години са били бити, ограбвани и изнудвани. We haven't really been the victim of any serious crime since we arrived here. But generally we feel that the village we live in is a very safe place. There's very little crime here. We're very fortunate to have a private security team who patrol the village regularly, making sure there's nobody committing crimes here. Днес Майк е отишъл в къща да се наобядва и оставил центъра отворен с всичката техника вътре, без да се безпокои, че нещо ще изчезне. But I've never felt threatened or intimidated by anybody in this country. Spending time out late at night in the big cities, Sofia, Varna, Burgas, the atmosphere always feels very relaxed. There's never any tension in the air, which is very, very different from the atmosphere sometimes in big cities in London when there can be some violence in the streets in the evenings. I think it's a fantastic place. I really enjoyed my life here. Джери Бляк е изумен от твърдението, че всеки втори българин е потенциален престъпник. Когато я попиташ какво мисли за сънародниците ни, тя се сеща за съседите си. Ако аз имам и проблем, те искат да помагат. Кога те има проблем, ние ще помагат. И това ние работи заедно. И това хубаво. Много хубаво. Що се отнася до предупреждението за опасните родни проститутки, двамата нови българи не смятат, че страната ни е изключение. Ние мислим, не е повече. Обаче в Англия те има регион или дистрикт, къде те има много, обаче не е в магистрал. Семейство Бляк са оставили мъгливия Албион и са припознали малката ни балканска държава като втора родина. Всяка година канят свои приятели от цял свят да им гостуват в Сребърна. Малко село от криминална, за някои, България.